освен тази, която Байтасо ми подари, но тя е в друга тоналност, тя е Ре Гайданица. С нея се съпровождат певици в повечето случаи. И така. Ходил ли си в музикално училище или сам се научи? В началото си съм ходил, когато започнах да се занимавам с музика. Но тогава започнах да свира акордеон най-напред. С него получих нотната грамотност, основата на цяло като музика. И така той до ден днешен си е с мене, до ден днешен си го взимам, когато имам изяви, понякога ми трябва той. Но после вече гайдата ме завладя повече и наблегнах на нея. И от тогава до ден днешен не съм спирал тя да ми е водещия инструмент. Обичам много. Абе, така като се замисля, май няма нещо да ме прави по-щастлив, отколкото и тогава, когато свира. Просто няма такова нещо. Тогава се освобождавам напълно, не мисля за нищо. Чувствам себе си щастлив. Най-добре съм тогава. Занимавам се с другото, не може само да свириш. Така, затова може би го откроявам като занимание. Какво ти дава гайдата? Дава ми друг нюанс на живота. С гайдата мога да си построя така фантазиите да изглеждат както на мен ми се иска да изглеждат. Дава ми радост понякога и така. С нея се свират и тъжни мелодии, бавни. Свират се и много весели. Всичко се свири с нея. Тя е израз на душевността на един човек. Трябва да вложиш душата в инструмента, за да можеш да докоснеш слушателя. И най-вече трябва да положиш и труд, и усилия, защото музиката не е лесна. Верно е, че Господ дава таланта, но ти трябва да го доразвиеш. И тази гледна точка може би е 50 на 50 труд и талант. Иска труд и постоянство. Ако ти е писано да се занимаваш с това, ако Господ това ти е дал, ти ще се занимаваш така или иначе. Ако не ти се отдава, няма да имаш. Твоите деца? Нямам още деца. Нямам още деца. Да. Искаш ли един ден те да се занимават с гайда? Да. И не само с гайда. С всякакви инструменти, които ги завладеят. Пощаваме ли, както казах, той беше пиранецис. Неговите инструменти също се стоят, както и ще се останат вкъщи. Ако им хареса повече кларнета, на кларнет да свират. На каквото си пожелават. Важното е да го правят от сърце. И да искат да го правят. Иска ли специална поддръжка гайдата ти от най-умния извади преди малко? Иска. Гайдата трябва да има една постоянна влажност у себе си. Тя е музикален инструмент, направен от дърво и кожа. Тези материали поемат влага. Ако стане по-влажно, отколкото трябва, не е добре. Ако е много суха, пак не е добре. Трябва да в една оптимална среда да има 10% влага в нея, тогава свира най-добре. Ако това не е спазено, просто не свири в най-добрата си форма. Когато отвънка
гайдата променя в зависимост слънце, вятър, температура, когато вътре свири по друг начин. Общо взето си има едни такива тънкости, които трябва да ги контролираш, що бъде, за да успееш да изкараш звук от нея. Защото, не знам, тя е много ограничен музикален инструмент, в смисъл такъв, че възможностите и като тонове са малко и от тези малко тонове ти трябва да възпроизведеш мелодия, такава, която да е приятна за слушане. И колкото са малко и ако не се и верни, пък изобщо не става. Така. А от какво зависи това, какъв звук ще издаде гайдата? Най-много зависи от пискода. Гайдата вътре, този писко не се вижда, само като разкараш гайденицата. Това е парченце дърво, което се прави или от дивдрян, или от базлян. Много зависи от тази тънка клепчица, как ще вибрира и какъв звук ще придаде долу по канала на гаденицата. И веднага след това, разбира се, зависи това дърво как е направено, от какво дърво е, дали е достатъчно добре обработено, дали правилно са разпробити дупките, колко са големи, колко са широки и така нататък. Но най-вече от това, двете неща. Бручилото на гайдата, той издава постоянен звук, при него няма промяна. Той е като за хармония, може би. Като контрабаса на цигулката. Така става звука по-приятен и по-възприемчив. Не знам, може би добре се приема у хората, защото е направен, моделиран по човешки глас. Тази родопска гайда може да възпроизведе същите звуци, най-близки до това на човешкия глас. И затова най-вероятно така добре се възприема. Ама трябва да можеш да свириш това на самите. Сега вече е разстроена. Ако трябва да свириме след тези упражнения с показването, трябва да се настроя отново. Гайдата. Тогава да продължиш да свириш. Винаги трябва да ти е настроена гайдата. Разбира се, че понякога се случва по време на свирене да промени в последния момент, тогава когато не можеш да подрегулираш, трябва да спреш. Няма начин. Но така, който се занимава с тези инструменти, знае, че не е изключено това да стане. Тоест ти преди всяко свиране трябва да настроиш гайдата? Винаги. Желателно да е така. Can you ask him if he likes the faster songs or the slower songs? Кои песни повече обичаш? По-бавните песни или по-бързите песни? Като за начало са ми по-приятни бавните. После като послушаме, попееме, че ги посвириме, те от само себе си си идват бързите. Бавната песен изразява душевност, изразява преживяване. Бързата песен, тя е тактова песен, която те подтиква да поиграеш, да се раздвижиш, да се повеселиш. И едното си трябва, и другото си трябва. За какво се пее в родопските песни? За любов, за мъка, за тъга, за овце, за планина, за красота, за общо взето за такива неща. Има ли песни за работа? Имаме едничка за работа, ама тя накрая не се свършила и работата. Още взето
като се пие, няма място за работа. Не сме имали момент, когато да се трудим и да мислиме песни. Мислили сме ги на маса, когато се веселим и се забавляваме. Кога пеете на маса? Да. Пиеме, когато се съберем. Когато ни се пие, когато ни е весело душата. И момента, когато трябва да... Може би карата... Ситуацията да свириш и да пееш на тебе вътрешно, да не ти е така. Това е такива моменти. Тогава, като ще да е по-трудно. Защото не можеш да изкараш душата си, когато тъгува. Ти можеш да изкараш, но хората очакват, като да се забавляват, а не да тъгуват. Тогава е малко по-трудничко, но е такива моменти. А за себе си кога пееш, не за публиката? За себе си, когато съм радостен, щастлив. Когато си тъжен, не ти се пее? Ами, не ми се пее, когато си тъжен. Плачем се това. Какво е специфичното на родопската музика в сравнение с другите региони? По-мека. По-мека.